Алеята бе изградена и въведена в експлоатация още през 2007 за ползване от пешеходци, велосипедисти и хора с увредена мобилност. Местност Пчелина е обособена като атрактивна зона за туризъм, спорт и отдих за жители и гости на Разград, а общата дължина на алеята е 5500 метра. С течение на времето и в резултат на метеорологичните условия, характерни за региона, настилката на алеята вече е силно амортизирана. На лице са множество напречни пукнатини и пропадания в отделни участъци. Нарушени са надлъжни и напречни наклони, което пречи за нормалното отводняване. Асфалтовата настилка е силно износена и липсва на места. Банкетите са затревени и разрушени. Хоризонталната маркировка е заличена, а от вертикалната сигнализация има липсващи знаци. С ремонта, който е с прогнозна стойност около 280 000 лева с ДДС, се цели възстановяване и подобряване на експлуатационните качества на велоалеята. Оферти на кандидати за изпълнители на ремонта ще се приемат до 13 юли.